Здравейте хора, аз съм Кристиян. Аз съм Ники. Да. Днес ще ви показваме нещата, които сме си взели до сега за училище. Те са малко. Ето, 4 химикалки. Има още две химикалки и 2 молива. Това са ини, 2 броя. Да. Едните са негови, тези са негови. Тези са негови. Тези са мои. И ни последвайте в TikTok, YouTube и лайки. Само мен и него го последвайте в TikTok. Той се казва Николай. В TikTok аз в TikTok Кристиян 112. Не знам защо така се казва. Просто така реших. И в лайки Кристиян 112. Ти искаш ли да кажеш нещо? А че кажа чао. Няма друго. Добре. Последвайте ме в TikTok. Да. Николай. Аз съм Николай. И харесайте това видео. Ти още нещо да кажеш? Няма. Добре. Довиждане. Ще има и втора част.